Намираме се на стрелбище Конска. Представям бързомер Zika SE 6 моа Red Dot. Съществуват и модели 3 моа Red Dot и 3 моа Green Red Dot. Комплектацията на бързомера е изложена с капаче за бързомер, монтажни болтове и един универсален ключ за монтаж към всякакви устройства и регулации. Самия бързомер изцяло полимерен, тегло от 18 грама, без бутони старт, стоп, автоматично включване, автоматична регулация на яркостта на точката, съобразно околната светлина. Ще направим функционално изпитание. Ето по тези метални плейтове. В далечината с 32 грамови боеприпаси, 12 калибър, полуавтоматична пушка. Стреля се! Много добра адаптация на точката спрямо дневната светлина. Не знае дали ще се успее да се види. Отлична работа на бързомера.